Виж краката ти. Тапа си гледа снимките. Тя не снима. Беле! О, бах ти гадно. Това е само две! На диска на така. Не бе, тук е сниман страшен филм. Не страшен филм, ами убийствен пъзел. Она дете чукаха. Духа я чука. Какъв дух я чука? Ти се побъркала. Оная дето духа я чукаше. На Марина глупости. Умряла пепелта и са запазили тея. Сега някой късен бърка. Ехе бе, какво видя? Нищо особено. Обаче ще какво е свето? Ами шо тофи за светлина отвън. Ще си ни правила активно. Нищо не се вижда. Fuck you! Fuck you! Тихо, тихо, тихо. Да бе, Вики, тихо. Тихо. Тихо да е. Тихо.